В сянката на скорошните събития и осъждането на действията на Русия във военния конфликт с Украйна, много от вас искаха да видят епизод и за САЩ с фокус на тяхното разнасяне на демокрация и света, или, казано по-просто, техните войни. Дали те са света за мирисане и по-лоши ли са от Русия? Предстои да разберем. Тъй като ме обвинявате ту в проруски, ту пък в прозападни изказвания, предлагам в няколко следващи епизода да разгледаме теми, които вие предлагате в коментарите. Пишете ми за кое искате да научите повече, а аз ще се постарая максимално обективно да разгледам нещата, въпреки факта, че няма как да одобря действията и тази война на Путин. Сега като се замисля, 50 факта за Путин е добра идея, но както и да е. Днешният епизод е за САЩ, за да внесем баланс. Хайде сега, абонирайте се за канала, ако все още не сте, и чукнете един лакът на тази камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук, а книгите ми, изпълнени с мистерии, най-новото от които е 50 невероятни загадки, може да се закупите от линкчета долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. А сега, готови ли сте да направим по-американски? Америка! Тъй като вече имам епизод за САЩ, който обаче е от забавните, сега е време да погледнем по-сериозно на нещата и да се върнем към далечната история от основаването на тази държава. Пренасяме се към 15, 16 и 17 век, след откриването на новата земя. С настъпването на британците и французите на север и испанците на юг, следват някои доста тежки времена за местното население на двата новооткрити континента. Всеки си мисли, че още с слизането си от корабите е започната стрелба по индианци и ацтеки, но нещата не са точно така. Испанците по-скоро наистина са били гадове и са трепали хора наред, докато британците по-скоро са унищожавали флората и фауната, от които местните индианци са се прехранвали. Така са избухвали въстания, които са удавени в кръв заради технологичното превъзходство на европейците. Не трябва да забравяме и болестите, пренесени от стария континент, които са спомогнали много в завоеванието. Новият свят, било то Северна или Южна Америка, се е градял от колонизаторите на цената на много кръв. Няма две мнения. Един от митовете за създаването на САЩ е, че първите приселници са предимно престъпници. Всъщност, по документи обаче излиза, че най-многобройни сред първите са пилигримите. Това са дълбоко религиозни християни, които са направо ужасени от разврата в добрата стара Англия. Затова тръгват на рисковано пътешествие отвъд голямата вода, за да основат ново общество, което е базирано на вярата им в Бог. Американците до ден днешен в такава степен вярват в това, че вкарват религията навсякъде. Дори вярата в държавата е като вярата в Бог. Не случайно девизът на САЩ е In God We Trust, който дори е изписан и на банкнотите им. Така, какво имаме до тук? Най-просто казано, двете Америки са поделени главно между британци, французи, испанци и португалци. Натискът на Британската империя върху 13-те им новосъздадени колонии в Северна Америка започва да се увеличава и това поражда мисли за отцепване от империята. Всъщност това напрежение и този натиск от британците е създаден заради множеството скъпи войни, които водят за територия и данъците, които постоянно се увеличават над новите земи. Колониите в Северна Америка обаче не са съгласни само те да плащат цената и за това започва война. Така САЩ възниква като държава, в резултат на антиколониалната борба на 13-те колонии или територии срещу Британската империя. Американската държава, която днес познаваме като САЩ, е родена официално на 4 юли 1776 година след подписването на Декларацията на независимостта. Това е документ, определящ откъсването на Съединените американски щати от Великобритания. Трите най-важни точки от тази декларация са: първо, всеки човек е свободен. Второ, всеки човек има право да преследва собственото си щастие, стига да не нарушава законите. И трето, всеки човек отговаря равно пред закона,
независимо от своя произход, раса, религия, обществен статус, пол и така нататък. Въпреки това, сред така наречените основатели има робовладелци. Поради бързото развитие на колониите и липсата на работна ръка, се наложило да внасят роби от Африка. Знам, доста грешно звучи в наши дни, но всъщност тогава 1/5 от населението било роби. Борбата срещу това е започната от Джордж Вашингтон, първият президент на Съединените американски щати. Той е напълно наясно с опасността, че въпросът по робството ще раздели все още младата Американска република, както всъщност и става през 1861 година, когато избухва гражданската война. Югът поддържа робовладеенето, тъй като това си е безплатна работна ръка, докато Северът казва, че това е против идеологията на новосъздадената държава. Естествено, имат си и доста други проблеми за уреждане, но главното е това. Тази война от 1861 до 1965 година слага официален край на робството в Съединените американски щати. Лидерът на Севера, Ейбрахам Линкълн, плаща за това с живота си, след като е убит по време на театрално представление. В годините след това има още няколко големи конфликта и с местното население, които оформят териториалната цялост на щатите. Общо взето, индианците са постоянно изтиквани на изток и победени. Наследниците на местното население в Северна Америка, съставено от най-различни индиански племена, днес живее в 326 резервата, които са с специален данъчен статут. Индианските резервати, както сега са наричани, се превръщат в хазартен рай, а новите местни вождове печелят колосални суми от казината. Макар че в САЩ още през 19 век се води война срещу робството, до ден днешен проблемът с дискриминацията все още не е напълно решен. Афроамериканците получават пълен набор от равни граждански права чак през 1968 година, когато е убит техния лидер Мартин Лутер Кинг. Сега обаче дойде ред да поговорим за Първата световна война. САЩ се включват официално в нея чак през април 1917, или годинка преди края й. Те са водени от доктрината Монро за американска ненамеса в делата на Стара Европа. Тя на свой ред пък не допуска Европа да се меси в делата на двата американски континента. Това убеждение обаче се нарича още изолационизъм. И всъщност много хора вярват, че в основата на външната политика на Доналд Тръмп. Помните, той искаше да вдига стени, отегляше войски и затваряше като цяло щатите, в което си има и плюсове и минуси. САЩ са президентска република, което означава, че президентът управлява държавата и той назначава министри. Всеки президент има право на 2 мандата, независимо дали те ще са последователни или с пауза. Това гарантира невъзможността за авторитарно управление. Малко известен факт е, че да си президент на щатите всъщност се счита за най-опасната професия на света. В момента Джо Байден е 46-тия президент. От всички останали 45 президенти преди него, 4 са убити, а други 4 умират уж от естествена смърт. Това е 18% смъртност при изпълняване на задълженията си. Да се върнем обаче на Първата световна. В резултат на победата над централните сили и факта, че се включват в самия край на войната, САЩ успяват да се превърнат в световен лидер в множество индустриални производства. Настъпва същински икономически бум за САЩ през 20-те години. България, както знаете, е сред победените. Редом с Германия, Австро-Унгария и доскорошните ни върли съперници – Османската империя. Тоест, реално ние сме воювали и срещу щатите. И след тази Първа световна война, за нас следва Втора национална катастрофа. Много сложна историческа тема, може би за друг епизод. 10 години след бурното развитие на САЩ, избухва и Великата депресия. Това се счита за най-сериозният икономически срив на глобално ниво до този момент, който обаче води до мощни обществени промени. Тази икономическа криза позволява развитието на тоталитарните идеологии. Национализма в Германия, комунизма в СССР и фашизма в Италия.
Сега, вземете една секунда да си поемете въздух и да оставите по един палец нагоре, ако всичко от тук ви е било интересно и ви харесва, но хайде да продължаваме с по-съвременната история, защото там има някои доста интересни моменти. САЩ се включват военно във Втората световна война едва след нападението на японците над Пърл Харбър през 7 декември 1941 година. Наблегнах на думата военно, защото може би сте чували програмата Лентен лиз от 1941, която преведена на български е заем-наем. Според тази хитра програма, президентът на САЩ има право да дава помощи във вид на храна, техника, боеприпаси и какво ли още не на държави, които воюват срещу Хитлер. Дори и Съветския съюз започва да получава помощи по тази програма след 22 юни 1941, защото до тогава са били съюзници на Хитлер. За цялата война САЩ изпращат доставки на стойност 50 милиарда долара, които приравнени към днешни пари се равняват на 740 милиарда долара. Тоест те са били намесени с пари, не безплатно, още преди да се включат военно. Идва един доста тъмен момент. САЩ са единствената държава в целия свят, която е използвала атомно оръжие срещу противник. На 6 и 9 август 1945 година те пускат атомни бомби над японските градове Хирошима и Нагасаки. Явно свирепата съпротива на японските военни, които са били считани за съюзници на Хитлер, ги убеждава по някакъв начин да използват това адско оръжие. С него те искат да изпратят и сигнал към Сталин, че е време да спре напредъка на Червената армия към Европа. Ако сте гледали епизода ми за Съветския съюз, то със сигурност знаете, че след Втората световна война започва и Студената война. Дайте този път обаче да я погледнем през американската перспектива. След войната САЩ са основен инициатор в създаването на НАТО през 1949 година, като главната им цел е спирането на Съветския съюз. Днес НАТО се счита за най-силният военен съюз в човешката история, с 30 държави членки, сред които е и България, от 2004 година насам. Демонстрираната сила на атомното оръжие води до доста сериозно напрежение между двете велики сили и въпреки обещанието да не се използват, Съединените щати си ги разнасят насам-натам. През 1966 година губят 4 водородни бомби над Испания, подлагайки на стрес целия континент. Отнема им 3 месеца да ги намерят, но спокойно, те имат опит в това. Все пак им е 14-тия път, в който губят атомна бомба. Слава богу, няма взрив или поне такъв не ни е известен. Идва ред и на Виетнамската война. Най-голямото и най-тежко поражение на американската армия във всички времена. Сигурно постоянно сте го засичали във филмите. Има стотици засягащи темата. Историята е, че през 1954 виетнамците най-накрая се освобождават от френските си колонизатори и държавата е разделена на две. Комунистическият север е подкрепен от, познайте кой? Съветския съюз, докато антикомунистическият юг кани на помощ САЩ. Водени от така наречената доктрина Айзенхауер, те вярват, че най-голямата заплаха за свободния свят е комунистическата идеология. Въз основа на това си убеждение, САЩ смята, че комунизмът трябва да бъде сдържан и затова откликват на тази покана. Така започва Виетнамската война през 1965 година. Хиляди американски войничета са изпратени да се бият срещу страшно подготвена армия. Осъзнавайки, че губят, американците отново прибягват към мръсни оръжия. Този път в лицето на оранжевия агент, с който пръскат джунглите. Говорил съм ви много за него в класациите. Въпреки това, така или иначе, САЩ губят войната. Жертви за двете страни около 1,5 милиона. В следващите години двете суперсили избягват директните конфронтации, но подкрепят двете страни в над 20 военни конфликта в Африка, Южна Америка и Азия. Идеологията е същата. Комунизъм срещу антикомунизъм. Така идва президентът Никсън.
който променя посоката и започва да сплотява великите сили в началото на 70-те години. Той обаче се замесва в сериозни политически скандали и е обвинен в подслушване на щаба на опозиционната партия в хотел Уотъргейт, на който е и кръстена цялата ситуация. В резултат на този скандал, световната журналистика налага името Гейт, когато се говори за някакъв по-сериозен политически проблем. Като например доскоро дискутираният Барселона Гейт. Така Никсън подава оставка и на негово място идва вице-президентът му Джералд Форд, чиято първа работа е да даде амнистия на Никсън и така той не може да бъде подведен под отговорност. Знаете как е. През 80-те години има няколко паметни момента, като например бомбардировките над Либия срещу Кадафи, където нещата не им се получават особено добре. Но пък след това при инвазията им в Панама нещата се случват. Съединените американски щати нападат Ирак 2 пъти в период от 12 години. Тогава държавата е управлявана, както всички знаем, от диктаторът Садам Хюсейн. Първият път е през 1991 година, когато се дава началото на операция Пустинна буря. Тя цели да принуди водената от Садам Хюсейн иракска армия да напусне територията на малката съседна държава Кувейт, която е окупирана от иракчани през 90-та година. Операцията е водена от САЩ, но в нея се включват 143 държави, сред които между другото е и България. Отново обаче имаме едно спорно решение. По време на тази операция САЩ изпепеляват вече оттеглящите се иракски части в така наречената магистрала на смъртта. Второто нападение на САЩ към Ирак идва през 2003 година, когато смятат, че иракчани притежават оръжие за масово поразяване и тогава държавата отново е водена от Садам Хюсейн, но този път успяват да го детронират. Ако си спомняте, отне им цели 5 години да го намерят, живеещ в една землянка. След тях Ирак потъва в политически хаос, който беше овладян едва наскоро. Преди 90-те години нараства етнически конфликт на Балканите и по-точно в съседна на нас Югославия. Много държави искат независимост, но се потискат на сила от режима. Знаете какво се случва в Босна и Херцеговина и престъпленията, граничащи с геноцид над мюсюлманското население. САЩ са основен инициатор зад ударите на НАТО върху Федералната република Югославия през 1999 година. Това обаче се случва след като става ясно, че югославската армия по нареждане на Слободан Милошевич е направила опит за етническо прочистване на албанците в Косово. Сигурно си спомняте последствията. В резултат на нападението над кулите близнаци през 2001 година, САЩ започват война в Афганистан. Тя е срещу талибаните, които обаче са наследници на подкрепените преди години от САЩ муджахидини. А муджахидините на своя страна са основни противници на Съветския съюз във войната им в Афганистан през 79 до 89. Да, нещата са доста преплетени, но Съветския съюз всъщност е водил война в Афганистан преди щатите. Така че в корените си, така известните талибани могат да се считат за продукт на САЩ и СССР. След обявяването на така наречената война срещу тероризма, САЩ има доста намеси срещу известните терористични групировки като Ал-Кайда, Хизбула, муджахидини на териториите на държави като Йемен, Сомалия и Сирия. Всъщност, конфликтът в Сирия започва през 2014 година и продължава до ден днешен. В него освен САЩ, като основни замесени са Великобритания, Франция, Италия, Русия и други. Сега ще цитирам думи на мой приятел, който е избягал от конфликта в Сирия. Унищожиха една хубава държава, но и държава прогнила отвътре. За да създадеш нещо ново, трябва да разрушиш старото. Скъпи приятели, войната е ужасно нещо, независимо на коя страна си. Било то американска, руска или украинска. Затова ние със сетни сили трябва да избягваме, а не да я подклаждаме. Ако това видео ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. Ако ли пък не, знаете си. Може да станете част от канала, като се абонирате супер лесно от кръгчето ето тук горе.
И не забравяйте да подбутнете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Разполагате с още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нещо интересно ли? Окей, натиснете на някой от ето тези двата епизода тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И see you later!